участие на днешния ден. Давам думата на господин Люсиен Велчев, първи заместник-председател на спортен клуб Левски, за приветствие и за връчване на почетен знак 100 години Левски на изявени деятели и състезатели в спортен клуб Левски. Уважаеми ръководители, треньори, съдии, гости, състезатели, уважаеми деца, имам приятното поръчение от ръководството на спортен клуб Левски да връча уникалния знак 100 години Левски на изявени деятели на клуба в нашето дружество. Искрено се надявам вие да продължите традициите на Апостола на свободата, да продължите традициите на най-стария спортен клуб в България и да го подкрепяте с вашето участие. Господин Никола Илиев, член на управителен съвет на Таеквондо клуб Левски. Госпожица Александра Славчева, изявен състезател на Таеквондо клуб Левски. Господин Жулиан Марчев, изявен състезател на Таеквондо клуб Левски. И както винаги за накрая оставаме най-доброто и най-ценното. Господин Венцислав Игнатов, най-големият мотор на Таеквондо ITF в България. Още малко внимание. Искам да благодаря лично на Венци за големия професионализъм, голямото сърце. Това е човека, който запази таеквондото в България. Вие, надявам се, знаете това и молбата на ръководството на клуба на Левски е да го подкрепите в неговите усилия. Успех, Венци! Една снимка с всички състезатели, които са снимали, които са наградени. Благодаря. Искам да ви кажа, че още един клуб има, който е под шапката на Левски. Това е Левски ангели. Тяхните награди ще бъдат дадени при друг подходящ случай.